Проблемът е за тези акции, които се извършват на територията на община Стамболийски, на територията на Пловдив област. Акциите не спират. Една единствена задача имат тия хора е чрез тия акции да сплашат населението да ни гласува. Е, до тук дойде вече на хората. Значи вчера акции в Раковски, акции в Стамболийски, акции в Дума ми, днес акции в Триводици, акции в Ново село. До кога? До кога? И дойде икономическа полиция в магазина ми и поиска да подпиша декларация, че няма да агитирам, че няма... Дали са идвали хора при мен, които са искали да агитирам за определена политическа партия или за определен президент. Чувствате ли се притеснен от тази ситуация? Разбира се. Разбира се, както казват, както сега и господин Кирпиев ми зададе въпроса, оплашен ли си, страхуваш ли се? Значи аз не се страхувам за това, че магазина ми е нередовен, за това, че ще дойде хей, за това, че ще дойде НАП, не се страхувам. Но когато идва икономическа полиция и идва толкова полиция в магазина ми, аз не виждам причина за да идва полиция и да иска да подписвам декларации. Искаме да протестираме срещу репресиите на полицията. Това е основно. Идват, тормозят хората, без основание, без документи. Идеята е, че никой няма право да ти забранява да изказваш свободно своето мнение и да мислиш свободно.